своята обичана майка, най-вече за своята кралица, за своята съпруга, за своята леля, за шефката Меги, най-вече за Пуджа и за Марти, които се намират в Шотландия. За всички дами по случай празника, да сте живи и здрави! Пази си детето! С това коремче... Айде каврак е едно по-тежка така. Поздрав специално от Шекеряна за всички дами! Да сте живи и здрави и честит празник за своите деца и дай Боже тая година направо с бебе. Дай амин! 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 Слава на Бога! Сватбата ще направим август месец с бебето тука. Само живи и здрави! За всички дами от Шекеряна! От Шекеряна, 50 точки за оркестъра. Поздрав за всички дами и най-вече за сърцето на Шекеряна. Поздравява своите дечица да са живи и здрави и благословени. Амин. Поздравява и своя шеф за Ицката специално. Обаждане и от Ицката за своята шефка. За Шекеряна, Лудри! Днешно време, какво време дойде? Мажор работи, жената играе. Е, Фила! Не беше ми синче! Айде, Мария! Поздрав от Филип за своето сърце, за своята съпруга, специално за Мария! За Шекеряна, най-вече за своята за шефката Меги, специално за своя съпруг за Филип и от Филип за своята съпруга за Мария, за всички дами и по случай празника. We'll be right back.
за шепката беги, отякни ми за всички дами, за всички празуващи да сте живи и здрави, и от Филип за своята принцеса Мария, Яша Филипе. За своята Лена, за шепката беги, за своите обичани родители, най-вече за дядо си и баба си, за Мартин и Пужа, които се намират в Шопа.